и натискаш Opticons и нали ето първото да си изключиш Close Application или нещо от този сорт, отиваш на профил, изчакваш, отиваш на трите точки, натискаш Edit профил, изчакваш малко, отиваш на Online It, на iAstred, Continue, тук си въвеждаш паролата и имейла и чакай, ти си въвел паролата, тук може да се кръстиш по всякакъв начин, аз съм се кръстил фейс краставица, това е чао от мен.